Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Разбира се, много голяма част от тях са свързани с представянето на Ферари, с техния нов автомобил, като Георги Олевинов търси малко повече информация за развитието на самия болид, за промените в него спрямо онзи, който Ферари имаше през миналия сезон. Колите следват една и съща философия. Разбира се, има страшно много промени, които са свързани с измененията в правилата. Примерно, увеличена е широчината на предното крило от 1,80 на 2 метра. Премахнати са всички допълнителни елементи, които правилата забраниха, тъй като с тях много по-лесно се отвеждаше въздуха около предните колела, които създават изключително голяма турбуленция, изключително голямо аеродинамично съпротивление и създаваха страшно много допълнително натоварване върху автомобила, който се опитваше да изпревари, който е напред. Така че, естествено, една най-малка част от измененията в колата са следствие именно на тази промяна, повишаването на височината на предното крило, изменението в баджбордовете и така нататък. Но все пак автомобилите следват една и съща аеродинамична философия, но има страшно много променени елементи, които са много интересни и които дадоха в най-малка степен едно добро представяне на Ферари по време на предсезонната подготовка в Барселона. Естествено, голяма част от тези детайли ние анализираме в списанието, тъй като смятаме, че това е най-доброто място, на което би могло да се представи подобен тип информация, но все пак ще споменем и някои интересни промени тук в това видео. Започваме естествено с предното крило, с неговото оформяне и начина, по който в Ферари са интерпретирали правилата, които задължават всеки един от екипите да разполага само с 5 елемента на предното крило, без никакви допълнителни компоненти по него. И Ферари, както Алфа Ромео, както Рено, в най-малка степен и част от останалите отбори, интерпретира правилата, като сваля в самите краища тези елементи в почти една успоредна на пистата позиция, за да може отново да потърси едно отвеждане на въздушния поток около предните колела. Естествено, то не е с параметрите, които имаше през миналата година, но все пак минимизира така измененията в правилата в тази посока. Интересно оформено и основното звено на предното крило, само двата вертикални компонента, които могат също да отвеждат въздуха около предните колела. Тази зона от 50 см около стана автомобил, естествено, остава без промяна, но интересно са оформени самите звена, така че да се образува един въздушен турбулентен поток около вътрешната страна на предното колело, за да може въздуха в зоната около носа, под носа, да бъде все пак с една постоянна ламинарна характеристика, постоянно да се оптича, да се насочва към предната част на пода и към компонентите на баджбордовете, на дефлекторите, за да може да се постига добро ниво на притискане. Интересно е това, че при Ферари примерно характеристиките на предното окачване са почти идентични, но все пак долното арамо е повдигнато малко спрямо това, което имаше през миналата година, за да може още да се изчисти този поток, тук да се хване и някакво количество въздух, което да мине през S-дък, да излезе тук горе в горната част на корпуса на автомобила, за да подобри още оптичането на въздушния поток. Има много промени в още по-високо разположените кутии за радиаторите и отворите за тях. Една идея са покачени допълнително, за да бъде потока още по-чист. Формата на огледалата е изменена, това изискват и правилата. Вече не се използват корпуса на огледалата с отвор, нещо, което обаче част от останалите екипи използва. Много любопитно обаче, че самата кутия, самия отвор за кутията за радиаторите е една идея по-голяма в сравнение с това, което имаше през миналата година, като част от компонентите, които през 2018 се охлаждаха от тръбата за въздух над главата на пилота, сега се охлаждат от канали, които са
интегрирани в самите кутии за радиаторите. Това увеличава малко този размер на отвора на кутията за радиаторите. До някъде това можем да кажем, че увеличава примерно челното съпротивление, но с допълнителните компоненти около кутията този ефект се минимизира, а в същото време кутията над главата на пилота е с триъгълна форма, много по-тясна, което дава едно много важно предимство при работата на повдигнатото задно крило, при увеличаването на DRS системата с 20 мм и Ферари тук са постигнали един много интересен компромис, един много интересен ефект, който пък им е позволил да променят много сериозно и самия корпус на автомобила. На следващия кадър можем да видим изменението на работата на аеродинамиката в страничната форма на автомобила и в зоната на корпуса. Кое прави впечатлението през миналата година, колко по-широка е била самата кутия за въздух, именно заради тези допълнителни канали, докато сега всичко е много по-фино, много по-тясно, което позволява на въздушния поток по един по-добър начин да достига до задното крило, да се обтича задното окачване и така нататък и така нататък. Именно благодарение тази вътрешна трансформация на част от елементите в колата на Ферари, по-добрия корпус позволява и не само по-добро оптичане, но и свиване още веднъж допълнително на задната част на автомобила, на бутилката Coca-Cola. Естествено, това освобождава пространство и в зоната на пода, за да се оптича по-добре тази невралгична зона, да се постига по-добра сила на притискане, естествено в хармония с работата на дифузиора. Всички тези промени са направени в хармония и с измененията вътре в самата задвижваща система от една страна, но от друга страна с поставянето на тръбите от предпазния клапан на турбото, една над друга, над ауспуха на Ферари, за разлика от миналата година, когато бяха отстрани, така както са при голяма част от останалите екипи. Естествено, това разположение вертикално на трите елемента един над друг позволява още едно допълнително свиване, което е много желан ефект в Формула 1 на задната част. Вече имаше и някои съмнения, че с по-високото разположение, особено на най-горната тръба, се търси в някаква степен обдухване на долната част на задното крило, с което да се подобри аеродинамиката, притискането и всичко останало. Ферари използват отново два пилона, на които е закрепено задното крило, и в хода на тестовете в Барселона използваха различни Т-образни крила, и миналата година имаха такива. Като тук естествено пак ще се търси едно по-добро насочване на потока към задното крило, което е опростено, неговите страници също са опростени, и в различните конфигурации на автомобила в хода на шампионата ще има различни подобни варианти. Но самата философия вече е ясна. Още свиване, качване малко на елементите в хоризонтална посока, за да се постигат достатъчно добри резултати. Така че да, колата е приблизително близка като философия, като начин на изграждане, но е със страшно много различни елементи. Същите разлики виждаме и при изграждането на третата група елементи, аз така би ги нарекал, които можем да видим дори в тези, как да кажа, съвсем ранни кадри с автомобила на Ферари в Формула 1. Разликата, която веднага забелязваме, примерно при изграждането на различните дефлектори, бачпортове, първо проистича от промените в правилата. Височината на дефлекторите беше намалена с 150 мм, те са преместени с 10 мм напред, така че 150 мм е височината по-ниска и 10 см са по-напред, 10 см са по-напред, извинете.
дефлекторите в новите автомобили. Тук ще има страшно много промени в хода на целия сезон, но Ферари много добре следват своята философия за отвеждане на всички вихри, които се създават зад предните колела, извън работата на пода. И компонентите, които видяхме, че имат още по време на предсезонните тестове, работеха много добре, с много допълнителни вертикални елементи, които да разбиват вихрите, да ги премахват от зоната, в която това е необходимо. Позицията на вертикалните перки, които трябва да стабилизира въздуха около кутията на за радиаторите, също беше променена и така нататък, и така нататък. Тъй, че много елементи са различни, макар така колата като обща визия да изглежда идентична с онази от миналата година. Пак казвам, всичко това те първа ще се развива и ще бъде много интересен ефектът от всеки един нов компонент, който ще се проявява по автомобила. След добрите резултати вече започнаха и, как да кажа, първите спекулации относно това, че вероятно Ферари използват някакъв тип задно окачване, който не е съвсем редовен, защото в една най-малка част от преминаванията на автомобила се вижда как направите задната част на колата леко слиза надолу, с което се намалява челното съпротивление, увеличава се скоростта, но в крайна сметка от FIA казаха, че са проверили цялата система, която е близка до Free, който имаше преди няколко години и така нататък, и всичко е наред. Естествено и по тази тема може би ще има някакво развитие в следващите месеци. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.